Завръщам се отново с трета част, в която показвам моята колекция от старопечатни книги за деца и юноша. В момента виждаме история славянобългарска, написана от Паисий Хилендарски. История славянобългарска е една от най-известните български книги. Една книга, която всеки я е чувал, всеки би трябвало да я е чел. Една книга за българския народ, за историята ни. Нещо, което е ключ към това колко велика е българската история и ключът към това ние да сме горди, че сме българи. История славянобългарска от книгоиздателство Факел от София, 1933 година. Библиотека Родна книга, уредници Еньо Николов и Цветан Минков. Ето да видим и първата страница от тази книга. Маркирана като подпис. И това е увод. Тук имаме от авторите и славянобългарската история започва. Глава първа. Полза от историята. Това е наистина една книга, по която можем много да си говорим. От царско време с история, рядкост и най-вече цена. Отново сме на тема книгоиздателство Факел от 30-те години на София. Този път малко по-нова книга, 4 години по-нова от 1937 година. Отново много стара книга, печатана по царско време, но тук интересното е, че това са две книги в една. Първата е начало на българската поезия, избрани произведения. А другата е, както видяхте, поезията на Пенчо Славейков. Ето да видите колко оригинална книга, какви страници надписани. И наистина много добре запазена. Само слики наранявания по краищата като истинска стара автентична книга. В следващото видео, а именно четвърта част на колекцията ми от стари книги, ще ви покажа тази книга на Петко Славейков и още много други. Така че до скоро и довиждане!